здравейте, приятели, аз съм Телхорес и това си ще някакъв клип. Днес сме в EnderGod и ще играем с DJ AngerBG PP на Ender. Да, ето аз съм се приготвил в лука. Първо ще идем на спаунда, първо ще го отворя това тук. 8 Blaze Root, това не ми трябваше да на спаун първо. Идем на спаун да отворя кейовете. На спаун сме, отварям кейовете. Видим кой ще се падне. Кит Емералд, който задоволително прот единица. Сега да видим кой ще се падне друго. Кит Сад, окей. Фак. Сега отиваме на Warp, само да кажем на хората така, хай на YouTube, кажете хай на YouTube. Чай, YouTube, ето. Идете хай на YouTube, Warp End, Warp End. Аре бе, какво става нещо днеска ватира? Warp End, о, фак, перлите ми. Аз не си взех и аз перли. Пивам малко полшени тук, купуваме спамени полшените, спамени. Аз ще имам да се взема само такова. Перли малко. Не трябва. Вау. Между другото имам хейска, взел съм си хейска. Yes. Добре. Осем перли ще ми стигнат ли, бе? Тела къде са? Колко чуите се бият. Правим повече, че много случайно съм. Осъм чънка, да. Къде си, бе, брат? Тела. Долу съм. Само да се направя коркс. Ето се намерихте. Добре, няма да съм 8, тук съм на 2, аре. Да пием ли? Пи. Ти на 8 ли си? Не съм взел. Аз само на главата. Ако хейскате, ядем главенката и почваме хейската много бързо. Такова. С хейската. Аз съм на 2 ченка. С хейската поста. И аз съм на 2 ченка. Нека да ме лепваме. Аре вече почваме. С хейста какво бързо се бие, брат? Къде са, бе? Ето го отпред, виждам го. Ето ги. Убих го, one hit. Просто единица. Пърна. Долу почвам. Аре. О! Убих! Дропна. Давай, събирай. Про тройка, шарпнеш четворка, окей. Про 3 части, окей, браво. Найс, про 3. Какво така? Браво. Аз взех и 2 полшенки, една страничка с една спитка. Хейската доста помага. Да. Но моята хейска... Имаме още за 21 секунди, така че да намеря някой да убия. Искам да видя някой. Абе, тези хейски продават се? Не. Ако се продават... Абе, къде са? Свърши ми хейска. И моята свърши. Събим те. Ще трябва да видим колко само. И само да хватим. Пия тука. Аз взех 2 про 3 части, които са найс. Да взех. Сега ще пия. Аз до сега една хелтка не съм върнал. Аз пия. Не, метнах хелтката без връзка. Добре. Къде си? Бягаме на тук.
Ето ги. Значи печагите умират. Къде си? Да си знаят. Аре бе, колдауна Ето тук има первата ми един. е колдаун за 5 секунди. Ела не бро, стига да. What, кой му удари бе? То отзад. Speed Gamer, Аз да? гълня един, но не мога да стигна. Аре човек, ела. Той си избяга Ела, бе, в човек! трапа и има тук някакъв, който не мога да го бия, той ме е трудно. Къде си? Тук някакъв бяга. Го на Speed Gamer. Те се Те прибраха. от траповете лагва. Ето тук се прибраха. То трус ли Да, той бе? е трудно. Speed Gamer е Expand Gold. Сейвовете са ги сейвнали. Аре, бягаме на там. Да пия. Аз искам да пия. Аз... Малко ми дропва. Те от те трапове дропва FPS. Това не се скриха като нещо. Майче излезнаха. Излезнаха! Идвай! Бързо! Добре, бе, стига си вика, чакай. Че ме налагат. Значи то един е трус. То го направи худ. То го направи худ. Speed Gamer го трепа. Пак на една голденка. И избяга. Абе, много по-огън, бе. То тек черпак има огън. Много. Ладе. Ох, дропа. Трима сме, окей. Хвани го, бе. Не мога. Аре, кой пише по скайп, бе? Че... Ние го гоним с... Ме да ни падна в трап. Експлодинга умря. Взех шот на 4 фар 2 меча. Прот 3. Да. GG. Долу ли скочи някой, бе? Не. Убихме. Ако нещо да скачам. Убихме. Чакай да хапна. Това пък си метна. Значи взел съм 2 спидки от някъде. Аз имам още... Аз трябва да пия. И не ми остават много такова. Да, чакай сега си направя по-ченкове. Защото нещо не мога ги видя къде са. Мен ми останаха още 2 спитки с 2 странички и сега трябва да пия. Я да се отида към двете вече. Нищо, че ще важим. 4. Аз пия и ще ходим да търсим още някой. Абе, много добро пипи става. Найс. Ти къде си? Ми търся, ама перлата нещо не ми ходи много. Окей, значи сега. Нищо не виждам. Искам да го намеря. Не виждам хората къде са. В началото на траповете съм, сега ще свърши пота. Да, той е свършил. Само да потна. В началото има хора, сега ще ги убия. Само си намаля ченковете. И аз тук намерих една стренка. И хелт има. На земята. Къде ще за тосове? Не знам. Аз се намерих една безплатна стренка. Аз ги видях. Айде бе. Къде си? Аре, че ми дропва FPS, what the Не знам fuck? къде си, бе, брат. То са FPS дропове. Аре, отпред съм, къде се скача. Да, видях. Тук е някакъв си бой ми скочи и умря. Тук има... Аре, ела тук на дъното е. Перли, На дъното е, ела. Тос го убие, тос. Аз трябва да пия, бе. Аз репотвам. Аре, тимбай, бе! Аре, вече, бе! Репотваш ти.
Моя му убият, че Къде репортнеш. си? Его и Ей, то му така. убива, айде. Зад съм. Бърз. Аре, човек! Защо ми става с DPI на мишката? Аз нямам стрелка вече. Чакай. Давай. Трябва да си... Репортвай. Давай. А нямам стрелка, смисъл, аз Ела, нямам аз ти нужда дропна. почна. Дръж. Дропни я. Прям изпит. То ми мета някакъв положен. Ама, аре по-бързо това аз нямам положен, че и аз свършиха ми. И нямам с какво репортвам да. Дарах последните. Аз го мачкам, ама ето го. Давай. Ще го убием. Дропна. Има лек. Бро, 4! Фулка, да. О, лек. Фулка. О. Аре са маха. А обрали нещата? Има тук майче 6 плетари, аре махай се. Няма смисъл вече варп. О. Ми фулка, гъга и лек. Добре, аз са един духовно да репнеш сетовете. Чакай, аз не съм дисконектвал. Има хелтки така, ако искаш се върне и ги вземеш. Про тройки, фулки. Аз имам 3 ще фул части. да оставям. И после Си трябва оставя да лека фендърчица. Хом база 2. Браво, Джиджи. Еми... Взехме прът 3, прът 4. Оставяй фулките по частовете. Аз имам само една фулкаска и един фул меч. Ние тума нямаме каски, само имаме вече прът 3. Прът 4. Гащи, панталони, такива работи съм взел аз. Вече го оставям. Фикс. Чакай, че бъркам числата, тук е фикс. Така е, не го туши. Абе, ние тук сме имали по-ушени, бе. Едни бутуши, едни панталони. Прът 3. Храната за какво вземам и аз, чакай. Аз оставям прът 3. Вече тук ще го оставям, меч ще го оставям Шатна с тук 4 горе. меч да го оставям ли при фулките или? При фулките, да. Шатна с 4 файл, да. Аре, много ПП. Да оставя. Чакай сега, чакай. Ще репернеш ли сето ми? Тео, Давай, чакай, пребири ги те работи. дръж ти вземе да ме репернеш сето. Тео! Трябва по някакви площи. Добре, бе, спокойно, чакай. По-тройка. Про четвърка. Ми взехме си фулка, лек, фул меч. Тъй се прави. Аз като съм сам, умирам се. Еми, като трябва съм да им. знам, да не така. Да, не обикаляме целия ент, защото няма хора на целия ент. Трябва да стоим отпред да ги пръскаме. Пък ако умрем. Еми, каквото такова са пътки. Така. Аз имам две излишни хелки, ще ги оставя в част. Тази хелки, това е фул. Аз съм имам си доста, ще оставя тук в един чест, тук отдолу малко. Една фаерка искам да си Значи на мен взема. ще ми трябва место за една фаерка. Да, е толкова. Тук съм имал още една страничка, значи ще да на Warpent си още две странички. Тук. Ето така се. Нали? Тук да ги напълня и тук с една фаерка. Добре. То къде го убихме пак е тук. Аз идвам, трябва да си купя само повечето. Купиш Леля, на мен аз. да си ми останали пари. Дай ми само малко, дай ми 1000 лева да си купя малко странички изпит. Чекай, как беше? Как GM беги 1000? Аре! Си купих странички спичи. Що има една спичка отгоре? Не ми ще пия, не. Повече не искам да ми ги вземам, но ще ми... Така. Готова, аз съм... Аре! Чакай се, ти къде си? Ето ме. Че ти сега с Invisible, ето мога да разпознавам. Чай да... Долу са много, имаме един трус. Пиеш ли? Трусовете Да са пия ли? долу. Да, пия, аз пия, чакай.
Аре, еда. Изкачаме. Я. Перла. Намелете тук. Давай. Бой, то в трапа. Гона по това ходя. Тук има Само един имам курбекс. някаква. Някой се опитва да ме бутне в трап. То сейва ли е? Фак. Не сейва. Падай в трапа, бе. Аре, взе да ми допне в тези страп. Айде то долу, бутнах двама. Потвам, чакай ме. Тук има един. На половин сърце, човек, на половин сърце в трапа. Фак, нещо ми е. Дропваме от тази трапа. Аре, бе. Един магони. Трябва да потна. То ще играе едно в едно, така се налага. Къде си? Двама са, човек, двама са. Аз репотна. Не знам къде си, че ще дойде да ти хепне. Тук има един където. Аре, не мога да ударя нещо. Що ми не пали, бе? Дропва! Аз ще умра, май. Защото ми дропва малко. Sharpness Pet Fire 2, окей, аре. Няма ли да дойдете, аре? Фак! Косво, брат, ай, край. За малко. 2 в 1, аз съм долу, край. И аз правя в едно с един. На където не му лагва, па на мен ми лагва. Ме убиха, на човек, аре, 1 в 1 правиш с един, аре. Да, хора, това ще бъде всичко от този клип, надявам се ви е харесал, ако е така, ударете един лайк, абонирайте се за моят канал, оставете един коментар и да, аре, чао. Да ми ще избягам.